За канала на Дуена. Пак съм сърилес тук с един кот. Един кот, пожелавам на всички ти да бъдат като този кот, як. Изял ми и на мене над 50 кила луканка. Виж какъв е, обищиш си, само за 2 седмици 20 котенца малки. Пищяха цяла нощ, не мога да ям и да пия. Цяла нощ. Ей го, котът на сър Стенли Ройс, голям кот. Къпя го вечер с уиски. Вижте, дами и господа, с какво уиски го къпя. Заминаваме сега при една много хубава стара дама ми се обади на 72 години да й махна пайчината, защото жената има голяма бойка. 40 години вика, не са ме чукали. Тихо, че ще ти го начукам, кот мърсен. Така че ако има някой пак за пайжинка, обаждайте се. Чао, всичко хубаво, I love you, thank you very much, auf Wiedersehen, чао.